Паралелните ортогонални са много прости за разбиране. При тях обекта се оглежда от всички възможни страни, без да се изпусне подробност. Общо са 6, но ние разглеждаме само 3: горна фронтална и странична. Ето директният пример в Maya. При правилните фигури горната и долната, както предната и задната, или пък лявата и дясната, са идентични и ние разглеждаме само 3 от тях. Те са ортогонални, идват от ортос прав, правилен, тъкмо по тази логика. С такива ще работим непрестанно. Те са крайно точни за фино моделиране и наблюдение. Паралелните скосени, за които споменахме преди малко, са често срещани и като облик, от английски наклонени, олегати. Тук отново напомням, имаме успоредни проектиращи лъчи, но самата повърхност, върху която проектираме, е леко наклонена и проектиращите лъчи не падат върху прав ъгъл. Това спомага да се отразяват и други елементи, както тук от, да кажем, някоя друга ортогонална проекция, и така създаваме симулация за 3D. Ето 4 паралелни проекции, между които 3 ортогонални и една скосена или облик. Нищо общо това няма с аксонометрия или изометрия. Разбира се, резултатът е малко особен, изглежда нереално, защото зрителният ни тренинг отрича обектите в далечина да изглеждат толкова близо и да са толкова големи, колкото тези, които са действително близо до нас. А тази скосена проекция прави точно това, запазва размерите или пък отношението между размерите на елементите, независимо от дълбочината на погледа. Естествено, тя се пренебрегва в Maya, въпреки че има като възможност за сметка на аксиометричната и изометрична, която ще разгледаме след малко. Но всеки един от нас, помолен да начертае някакъв 3D обект, без да иска по дефолт, се спира и прави точно такава скосена, облик, паралелна проекция. Тя е заложена, ако може така да се изразя, в нашето техническо разбиране за 3D. Тя не е толкова реална, колкото аксиометричната. И все пак, нека да видим как изглежда една такава облик, проекция в Maya. Ето я тук. И разликата с аксиометричната в тази част. Ето отново скосена проекция на този куб. Виждате как отношението между размерите е спазено, няма никакво пречупване. Докато тук нещата изглеждат малко по-различно. Може да се убедите в разликата. Изометричната предполага нула разлика в ъглите между координатните оси. Но биваща аксиометрична има известен наклон в паралела между проектиращите лъчи и създава много по-реално изображение. Всичко в дълбочината на сцената се смалява, а близките обекти изглеждат големи и се набиват в очи. Между координатните оси ъглите са такива, каквито са и в ортогоналните проекции, 120 градуса точно. Това ще ви е любимата проекция за работа, защото тук нещата се виждат най-леко и погледът обхваща най-голяма част от изобразявания обект. Диметричните и триметричните са с променени ъгли между осите. Съответно 2 еднакви, един различен и направо 3 разкрачени оси, което допълнително смачква проекцията тук-там за постигане на определен ефект. Нека покажем пример за диметрична и за триметрична проекция. Ето директен пример за диметрична.
между y и x, между y и z ъглите са едни и същи, между z и x единственият различен. Диметрична проекция. Всяка една от тези последователни е триметрична. Интересно е да се отбележи защо има толкова видове проекции, като само няколко са точни. Истината е там, че в компютърната графика постигането на реализъм няма нищо общо с инженерните чертежи, където размерите са от голямо значение за изпълнението на детайла. Да не забравяме, че ще бъде страшно трудоемко да се изпълни някакъв детайл в дървообработването, ако сме направили аксиометрична проекция на Мая 1:1. Уразмерили сме я и сме я разпечатали на майстора. И той често ще се налага на ръка да налага заготовката върху чертежа и ще вдига вежди очуден защо задната част не съвпада с лицето. За него ще върши работа скосената проекция. Или горната, или пък диметричната, ако работи само върху една страна, например. Ясно е, че всички проекции съществуват, защото имат някакво приложение.